прекрасна си мила родина. Намираме се на връх Хатово падало. Днеска на 30 юни. Ще чакаме утрешния изгрев да послеснем Джулая от Балкана, от високото. Утре ще е пълно тук с народ. Отсреща Сараяр. Намираме се почти до перките. Чува се как бучи. Днеска е прекрасно времето, всичко е хубаво. Живко си направи мотора, дигна няколко коня повече, не можем да го стигнем нагоре. В дъното са квартал Ябълка, в дъното е Габро, а там оня ръд трябва да го превземаме и да отидем да е на Боженци, да изядем по една чорба. Много перка, много нещо, всичко върти, обаче нарязали Балкана, навсякъде са го направили магистрали. Бат Шори, той му завря чайника нещо. Бат Шори, какво ще кажеш? Целувки пращаш, на кой? На тебе. На мене, добре, хайде.